Ох, че съм изморена. Нищо не ми се прави днес. Само ще се гледаме с детето и до кухнята и обратно. Ама чакай, трябва да пусна една перална, че за утре няма да имам дрехи. Хайде. Ох, колко хубаво мирише. Абе, я да сменя и чаршафите. Хайде и кухнята да оправя и после ще почивам. Да оправя я тоалетката, то няма да отнеме много време. Детето заспа. Време е за почивка. И пералната е готова. Да изкарам дрехите. Май ще е добре да излезем и на площадка. Да изхвърлим малко енергия. Ако знаеш, че само един аромат може да ми върне енергията, щях по-рано да мина на Semana Aura Energy. А ако имаш достатъчно енергия, може да пробваш останалите 3, които зареждат с увереност, усмивка или радост. Ароматът е невероятно траен. Апартаментът мирише на парфюмерия. А ти пробва ли го вече?